Миналата година пак тук, в Женева, видяхме купе наречено Венгианс, което в превод означава възмездие. За основа беше използван Aston Martin DB9. Тази година на щанда на тюнера откриваме Венгианс Воланте. Дизайнът на автомобила отново е дело на шефа на Кан Дизайн Афзал Кан. Автомобилът има сериозно променена решетка пред радиатора стил саблезъба котка, която придава много по-агресивен вид на предната част. Новата карбонова предна броня с сплитер има сложна форма. Монтирани са още нов преден капак и нови калници с отвори за вентилация. Предните гуми са 20 цолови, а задните са с размер 21 цола. Интериорът е станал още по-луксозен, а задвижването става от 6 литров атмосферен V12 с максимална мощност 517 конски сили. Кабриолетът се ускорява от 0 до 100 за 4,6 секунди. Максималната скорост е 295 км в час. От този автомобил ще бъдат сглобени само 3 бройки. Един с волан от ляво и два с десен волан, като всеки един от тях ще струва около $585 000.